Процедура без прецедент. Президентът връчи втория мандат на Продължаваме промяната Демократична България, но по задължение и без да проведе разговор с тях. Аз съм ден да осъзнавате риска и отговорността, която това е. А след получаването на папката, номинираният за премиер Николай Денков поиска време преди да съобщи имената на министри. И нова страница от скандала с записите. Прокуратурата проверява дали е имало принуда срещу Радостин Василев преди пускането на записа. Еуфория в Турция, след като Реджеп Ердоган спечели трети поред президентски мандат. Разказ от специалните ни пратеници в Истанбул. Опасна ситуация в продължение на 20 км. Шофьор криволичи по път в Хасковско. На цяло ръки пихвана чаша. Състояние. А в Русе полицията гони мъж, влязал да се изкъпе в шадравана в центъра на града. Здравейте с централните новини на Нова. Здравейте в понеделник. За първи път в новата българска история президентът Румен Радев връчи проучвателен мандат за съставяне на правителство, но с уточнението, че според него той вече е дискредитиран и призова мандатът да не бъде реализиран. От коалицията Продължаваме промяната Демократична България да го получи. В сградата на Дондуково 2 влезе Николай Денков, а прокуратурата вече проверява дали има престъпления срещу републиката заради изтеклите записи от Националния съвет на Продължаваме промяната. Друга проверка пък е заради сигнал за евентуална принуда на депутата Радостин Василев деня преди да оповести записите, репортерите на Нова по горещите теми в понеделник. Започваме с Мия Димитрова и връчването на втория мандат. Мия, слушаме те. Добър вечер. Безпрецедентна ситуация тук за последните години на Дондуков 2. Държавния глава призова втората политическа сила на практика да не реализира мандата за съставяне на правителство, а от думите му стана ясно, че само защото цитираме призован да спазва Конституцията, връчва папката на Продължаваме промяната Демократична България. Държавния глава беше изключително остър към втората политическа сила заради разпространените записи от Радостин Василев на Националния съвет на Продължаваме промяната, в които се говори за отнемане на службите от президента, за съгласуване на шефовете им с посолство, без да се посочва кое е то, и за чистка в администрацията. Всичко това, ако се реализира втория мандат с подкрепата на ГЕРБ СДС и се случи идеята им, а именно правителство за поне 18 месеца с премиери на ротацията. Те трябваше да са академик Николай Денков и Мария Габриел. Направи впечатление, че държавния глава не се ръкува нито в началото на срещата с втората политическа сила с тях, нито при връчването на папката на академика Николай Денков, нямаше и среща без медиите. След това, на всичко това, академик Николай Денков отговори, че все пак ще се опитат да направят правителство. Скандалите около записите, пуснати от Радостин Василев, промениха хода, по който трябваше втората политическа сила да получи мандата. Като президент и върховен главнокомандващ съм пряко ангажиран с националната сигурност и призван да брани българската държава. Точно заради това аз нецелесообразно от моя страна да ви връча мандат и да поверя съдбата на България в ръцете на лидерите на вашата партия, след изтеклите записи и последвалите публично самопризнание заради торпилирането на българския суверенитет. И допълни. Наклеветяването и планираната чистка в службите и държавната администрация. Заявката за вмешателство в изборите, чрез обявяване на МВР и дискредитиране на лидерите на европейски институции и името на България. Но в името на Конституцията държавният глава все пак връчи мандата на Продължаваме промяната Демократична България. Аз съм длъжен да връча този проучвателен мандат. Неговото оползотворяване е ваше конституционно право, но в името на запазването на остатъците,
от нормалност и доверие в политическата система, на съхраняване на вашето достоинство и политическа перспектива, ви призовавам да преосмислите изцяло целесъобразността от оползотворяването на този мандат, който според мен вече е изприятен. След острите думи на президента, номинираният за премиер академик Николай Денков обаче заяви, ще се опитат да направят кабинет. България има нужда от стабилно правителство. Правителство, което да решава проблемите на хората. България има нужда обаче и от стабилен парламент. Най-спешно е приемането на бюджета. В следващите дни ще преговарят всички в парламента. Аз съм надявам да осъзнавате риска и отговорността, която правите. Знам, но не съм се плашил от трудност. Закрит разговор между президента и втората политическа сила нямаше. Ви има ли война между вас и президента? Вижте, няма да се стреляме, нали? В крайна сметка. Освен президента може да има своите позиции, може би за този дълъг период от време, в който Българската парламентарна република буксува и се управлява от служебна власт, може би се услади властта. От коалицията обясниха и какво си има предвид в записа за взимането на службите от президента и съгласуването на шефовете им с цитирам посолство. Съгласно българското законодателство, преди да бъде назначен който и да било особено за ръководител на някой от българските служби, би трябвало да бъде проучен за надежност, включително и към нашите партньори от НАТО. Не уточниха обаче кое е посолството, а Асен Василев отново заяви, че стои зад всяка своя дума от записа. Последваха и политически коментари. В Фейсбук лидера на БСП Корнелия Нинова написа, че президентът има право да критикува Продължаваме промяната Демократична България за част от изтеклите разговори, които по думите са и шокиращи, но удобно пропуска онази част от тях, които го касаят пряко. Мия, благодарим за информацията. Мия Димитрова. По-рано през деня президентът направи първи коментар за разпространените записи от Националния съвет на Продължаваме промяната. Държавният глава остро критикува съдържанието на записа и споменаването на службите, като уточни, че те не са негови, а са на подчинение на министър-председателя. Три дни след разпространение запис от Радостин Василев, президентът коментира съдържанието им в аудиофайла на няколко пъти са споменавани службите и взимането им от президента. Всеки, който има амбицията да прави някакви дълбоки промени в службите, да не кажа погром, трябва да е напълно наясно, че тези служби не са на президента. Тези служби са на България и те са под прякото оперативно ръководство на Министерски съвет. Според държавния глава, лидерите на Продължаваме промяната, чието гласове се чуват в записа, не познават работата на службите, а те били дълбоко реформирани. И даде пример с ДАНС и наградата Джордж Тенет, която е получила службата миналата година. И сега тези хора искат да обезглавят това ръководство, базирайки се на някакви посолства. Това са абсолютни глупости. А на въпрос дали записът ще бъде причина да свика Консултативния съвет за национална сигурност, държавния глава реагира остро. На Консултативен съвет за национална сигурност, знаете, се водят заседанията при закрити врата и се работи с класифицирана информация. От изтеклите записи става много ясно, че аз много трудно ще допусна някои хора да седнат на маста. Радев коментира и още една част от записа в нея. Глас, който прилича на Кирил Петков, дава аргумент защо ще е добре да има правителство сега. Цялата схема, която ние направихме, всичките тези години, интелектуалците са 7%. 7 до 10. Ние трябва да сме 10% с ДБ, с всичко. Направихме леко алабала през президента. Алабализмите не са мой прием. Очевидно, те са прием на други хора, както стана ясно от записите. Така че, нека тези хора обяснят своите думи, какво са имали предвид. Както следва да обясните много други неща. Президентът коментира и убийството на Красимир Каменов Къру. Трябва да използваме всички възможности на партньорски служби. Това също се прави, за да стигнем до поръчителите и извършителите на това убийство. Не са ясни извършителите, но това са изключително тревожни явления. Не трябва по никакъв начин да допускаме България да се върне обратно в 90-те години. А мотивите за престъплението още не били ясни, допълни президентът. И още коментар. Елена Бориславова от Продължаваме промяната отговори задочно на президента Радев на коментара му за българските служби. Във Фейсбук тя написа, когато имаш назначено от теб служебно правителство и смениш ръководствата на всички служби еднолично,
то ти си спазил съществуващия закон за сега, но не и неговия дух за разделение на властите. Процедурата по връчването на втория мандат за съставяне на правителство се проведе на фона на протест пред сградата на президентството. Протестиращите посрещнаха представителите на Продължаваме промяната Демократична България с възгласи, боклуци и предатели, както чувате. Те настояха академик Николай Денков да върне веднага папката на държавния глава. И така, вече тече установеният в Конституцията срок за изпълнение на втория мандат. Срокът, в който Николай Денков трябва да върне изпълнен състав на проекто кабинет или пък да върне мандата неизпълнен, е следващия понеделник, 5 юни, до 17 часа след обед. Ако и вторият мандат не е успешен, започва да тече 7-дневен срок, в който президентът трябва да избере на кого да връчи третия последен проучвателен мандат. Държавният глава ще може да избира между останалите 4 сили в парламента – ДПС, Възраждане, БСП или Има такъв народ. Третият мандат може да бъде приет от председател на парламентарна група, а не само от номиниран за премиер. Третият мандат няма изрично определен срок, в който да бъде изпълнен или върнат. И като говорим за трети мандат, сега един важен въпрос. Два дни след като ГЕРБ-СДС обявиха, че замразяват преговорите с ППДБ, може ли да се стигне до подновяване и предоговаряне на условията между първите две сили за съставяне на правителство? Този въпрос е към Мариана Турманова. Здравей, Мариана! Добър вечер. След като получиха втория мандат от Продължаваме промяната Демократична България, призоваха преговорите за съставяне на редовно правителство да продължат, като Николай Денков заяви, че сега на ход да решат са от ГЕРБ СДС. От партията на Бойко Борисов за сега пазят мълчание за това какъв ще бъде следващия им ход. Междувременно от Продължаваме промяната Демократична България заявиха, че от утре започват разговори и с останалите политически формации в Народното събрание, но по-голямата част от тях вече погледнаха към третия мандат. Като лидерът на БСП Корнелия Нинова написа в профила си във Фейсбук, че цитирам: очевидно втория мандат е пропилян и този, който получи третия, трябва да вземе единственото вярно решение за непартиен премиер и експертни министри. Отново в Фейсбук лидерът на Възраждане Костадин Костадинов заявява, че формация като Продължаваме промяната Демократична България, цитирам, трябва да бъдат забранени. Лидерът на Има такъв народ Слави Трифонов също написа пост, в него заявява, че присъствието на Продължаваме промяната Демократична България във властта ще бъде пагубно и трябва да се върви към третия мандат или нови избори. ДПС за сега пазят мълчание по темата. Преговорите за правителство между първите две политически сили остават на пауза, но Продължаваме промяната Демократична България призоваха за обновяване на диалога. Трябва да бъдат размразени, както казваме сега, преговорите. Нека да седнем на масата. Днеска не сме се чували с Мария Габриел, така че за момента не са размразени. Това трябва да тя да отговори в момента, тъй като те са замразили преговорите, очакваме те да знаят. Какъв ще бъде съставът на кабинета и ще има ли промени, остава неясно. Но Продължаваме промяната обявиха, че от утре ще търсят подкрепа и от останалите политически сили в Народното събрание. Няма да коментирам състава на кабинета до тогава, докато не седнем на масата на преговорите с другите парламентарни групи. Това е ясно. Имаме 7-дневен срок, крайна сметка, за това да водим преговори, да уточним персоналния състав на бъдещия кабинет. А последните политически събития направиха дори политолозите несигурни в прогнозите за редовно правителство. Абсолютно всички опции са на масата, като разбира се смятам за все пак малко по-вероятно да се състави. Според експертите, скандалът с депутата от Продължаваме промяната Радостин Василев ще доведе до промяна в условията на преговорите между първите две формации. Общо взето Продължаваме промяната от петък по обяд са в по-слаба позиция, отколкото бяха преди това. И всъщност от партията, от срещната партия на предвид ГЕРБ, използват тази слабост, общо взето, за да натиснат Продължаваме промяната, да се направи определена ревизия в това споразумение. ГЕРБ се опитват в момента, според мен, да извлекат максималните ползи от тази променена ситуация. Между другото, едно нещо, което също се опитват да постигнат, е да забравиме всъщност какво се случваше по-миналата седмица с скандалните разкрития. Но експертите са категорични, че нови избори не са най-добрият вариант, защото по думите им няма да променят съществено политическата картина.
А депутатът Радостин Василев вече е подал заявлението си за напускане в Народното събрание на парламентарната група на Продължаваме промяната Демократична България. Той ще остане като независим депутат. Информация на Мариана Турманова. Благодарим ти. Софийската градска прокуратура ще проверява има ли извършени престъпления против републиката заради оповестените от депутата Радостин Василев записи. Това става след сигнал на Възраждане и на ВМРО. По друга проверка пък ще се търси има ли принуда срещу същия депутат в деня, преди той да пусне въпросните записи. Нашият колега Стоян Нешев сега с информация за тези две проверки. Стояна, какво научи? Добър вечер. Софийската градска прокуратура е възложила проверка на ДАНС. Дали в записите с лидерите на Продължаваме промяната Кирил Петков и Асен Василев има данни за извършено престъпление срещу републиката и шпионство. Именно това се твърдяло в сигналите на ВМРО и Възраждане до прокуратурата. А междувременно, както казахте и вие, Софийската районна прокуратура пък започва проверка за принуда, упражнена спрямо Радостин Василев. Още в петък на пресконференция Радостин Василев каза, че шефът на ДАНС му се е обадил и му е казал, че ще му бъде назначена охрана, тъй като има реална опасност за живота му. От държавното обвинение съобщиха, че самият Радостин Василев е дал обяснения пред прокурор още в петък. Днес стана ясно, че призован на разпит в Софийската районна прокуратура е бил Кирил Петков, но не се е явил. От Софийската районна прокуратура не отговориха на въпросите ни по кой случай е бил извикан Кирил Петков на разпит. А от прес-центъра на Продължаваме промяната казаха, че разпитът на Петков ще се състои в друг ден и час. Защо ви извикаха? Какво ви извикаха? Какви въпроси ви задаваха? Разпитаха бизнесмена Александър Сталийски в Софийската градска прокуратура. Видяхме го току-що. По информация от наши източници, той е дал показания по делото Барселона Гейт. Разследването по случая започна преди 3 години, когато испанското издание El Periódico съобщи, че тамошните власти разследват пране на пари, в което може да е замесен и Бойко Борисов. Миналата седмица лидерът на ГЕРБ беше разпитван отново в прокуратурата. След разпита адвокатът му обяви, цитирам, и 50 пъти да го викат, няма какво ново да каже. Защо ви извикаха? Какво ви извикаха? Какви въпроси ви задаваха? Актуалните. Тоест да Барселона Гейт разпитваха ли ви? Актуалните. Кажете ли малко? Вие съдействахте ли на разследване? Разбира се. Но няма да ни кажете какво. Какво се притеснявате? Не. Знаете ли нещо на тема Барселона Гейт? Знаете ли да има къща в Барселона? И защо сега ви викат? Барселона станаха шампиони вчера. А защо сега ви викат? Барселона, знаете ли? Не, знам от медии, от вас. Иначе? Добър ден ви живе. За друг един случай, Софийската апелативна прокуратура е отменила постановлението за прекратяване на делото за снимките на златни кюлчета и пачки в евро, заснето чекмедже, за които се твърди, че са на бившия премиер Бойко Борисов. От държавното обвинение съобщиха, че при извършен служебен контрол е станало ясно, че наказателното производство е било прекратено от Софийската градска прокуратура, без да са изчерпани всички доказателствени източници до този момент. Главният прокурор Иван Гешев с три въпроса към Конституционния съд. Питанията му са за мандата и легитимността на Висшия съдебен съвет. Именно кадровият орган трябва да реши, ще прекрати ли предсрочно мандата на обвинител номер едно. Още за това от Иляна Шишкова. Иляна. Здравейте, легитимен ли е този Висш съдебен съвет, след като мандатът му е изтечен на 3 октомври миналата година? Така могат да се обобщят трите въпроса на Иван Гешев към Конституционния съд. Според част от юристите у нас отговорът е да и се мотивират с друго решение на върховните магистрати по аналогичен случай. Този инспектората на Висшия съдебен съвет и в него е записано, че като колективен орган с определен мандат, новият срок на работата му започва едва когато съставът му е изцяло подменен. Други юристи обаче са категорични. След като в Конституцията е записано, че Висшият съдебен съвет има 5-годишен мандат, то въпросът на Иван Гешев е изцяло неоснователен.
Прекратяват ли се функциите на Висшия съдебен съвет с изтичането на мандата му е първият въпрос, зададен от Иван Гешев на Конституционния съд. И това не е изненадващ ход, коментира пред Нова преподавателят по конституционно право професор Пламен Киров. Отговорът му предпоставя възможно ли е точно тези кадровици да уволнят Иван Гешев или има други начини, посочени в следващите два въпроса на обвинител номер едно. Може ли само част от новоизбраните, това са от професионалната квота на магистратите, заедно с тримата висши магистрати да заседават, без да има парламентарна квота. Може ли в условията на изтекал мандат те да разглеждат искането за прекратяване мандата на главния прокурор? Въпросите на Иван Гешев към Конституционния съд няма да спрат процедурата по предсрочното прекратяване на мандата му, категорична адвокат Валя Гигова. Каква е целта му? Най-вероятно да се говори и да се обсъжда въпроса, защото той всичко пречупва през призмата на личността си и изхожда единствено само от себе си. Всъщност този въпрос е изцяло институционален. И в хипотезата мандат да започнат само 11-те магистрати от професионалната квота, плюс тримата големи, които по право са членове на Висшия съдебен съвет, то пак няма да има нужните гласове за освобождаване на главния прокурор. Те са 14, Иван Гешев не участва, остават 13, значи трябва единодушно да се произнесат, нали, за да бъдат прекратени правомощията на главния прокурор. Ефект практически от искането за тълкуване на Конституцията няма да има от гледна точка на това, че няма да бъде спряно производството по искането за отстраняване на главния прокурор. Вече два парламента дори не номинират свои представители за Висшия съдебен съвет, като на практика бламират старта на мандата му. Както се казва, това могат, това правят. У нас се оказва, че истината е много трудна. Истината изисква много усилия да я кажеш, да я докажеш, да я поддържаш. Ако Конституционният съд реши, че Висшият съдебен съвет може да функционира и след края на мандата му, срокът на работата му няма значение, казват юристите. Какво се случва по българските пътища? Пиян шофьор застраши десетки коли, като криволичеше по пътя в продължение на 20 км. За този случай сигнализираха зрители на Нова. Видеото с рисковото шофиране стана хит в социалните мрежи и след сигнал мъжът е задържан и вече е предаден на прокуратурата. Нашият кореспондент Димитър Иванов разказва. Убиец на пътя. Де? Айде оти. Ужас! Накосам от няколко сериозни инцидента. Така се разминава в продължение на 20 км този автомобил. Свидетели на безобразното шофиране стават Радко Кьосев и съпругата му. Същият постоянно влизаше в лявата лента и караше срещу колите, които идват от другата страна и в последния момент се разминаваха на сантиметри. Заради това, че рисковата кола се намира в насрещното платно, няколко пъти се налага другите шофьори да спират или да се озовават в канавката. Последният автомобил избягва преобръщане буквално по чудо. Ужас! Аз даже ако карах малко по-бързо, можех да се ударя в този същия автомобил. Караше го едно младо момиче, което трепереше на волана, той си е затреперен, защото ние го видяваме това всичкото, как се случва. Малко след подадения сигнал, полицаите откриват мъжа в дома му в Хасково да спи. Доведен е в районно управление Хасково. Съответно са му на извършени проби за алкохол, които са положителни на 2,62. 24 часа по-късно автомобилът е със свалени номера пред дома на рисковия шофьор, а самият той твърди, че не си спомня всичко от вчерашния ден. На цяло ръки пих. Една чаша. Изходна по едно време гледам, че излизам от пътя. Съжалявате ли за това, което направи? Много. Тук подкачвали ли сте се на колата, след като сте пили? Не, не помня. Съпругата на Ахмет обаче признава, че и преди е пил. Преди пиеше много. Аз затвора залихме се. На шофьора е съставен акт. Случаят се разследва от прокуратурата. За новините на Нова, Димитър Иванов. За друг инцидент, 15 от 17-те пътници в автобуса, който вчера катастрофира на магистрала Тракия, са в болници в Бургас. Никой от пострадалите не е с опасност за живот. До рано сутринта е продължил огледът на мястото на инцидента, при който автобус туристи, връщащи се от екскурзия в Виена, се удари в билборд и се преобърна. Цеца Алексова следи случая.
В момента на катастрофата в автобуса, който пътувал от Виена към Бургас, е имало 17 туристи, двамата водачи и екскурзоводката. Останалите от групата слезли в София, Пловдив и Стара Загора. 15 от пасажирите са настанени в болници. В частна болница е настанена жена с фрактура на таза без опасност за живота. В Умбал, Бургас, нощта прекараха 14 души на възраст от 30 до 70 години. Всичките без опасност за живота. В клиниката по ортопедия и травматология 2 от жените, а в отделението по неврохирургия 12 пациенти, като двама от тях са с по-сериозни наранявания. Една дама е с голяма разкъсно-контузна рана на скалпа, а един от мъжете е с счупване на шиен прешлен. Вчера около 17.20 на 356 км от автомагистрала Тракия водачът губи контрол над автобуса. Той напуснал лентата за движение, по пътя си изкъртил билборд и се обърнал. Разследващите инциденти работят по всички версии. Едната е разсейване или заспиване от страна на водача. Той първо се отвори малко прозорица, почна да влиза въздух на шофьора и после се караше и изведнъж излезе от пътя и се обърна. Явно влезе леко като явно в коловоз, опита се да излезе, явно тогава се усети едно предърпване и обръщането стана. Пробите за алкохол и наркотици на водача са отрицателни. И ще бъде назначена автотехническа експертиза, която ще установи най-вероятната причина дали се касае за човешка грешка или за техническа неисправност. Собственикът на фирмата превозвач обясни пред Нова, че и двамата водачи са опитни. Опитни шофьори са, не са млади момчета, добри шофьори. Доколкото разбрах, са сменили на Стара Загора. Имало регламент за почивки на водачите по време на дълъг път, който собственикът на фирмата твърди, че бил спазен. Могат да карат максимум 4 часа и половина и 45 минути почивка. Но те все пак са двама водачи. Автобусът, който е произведен 2011 година, е закупен преди месец. Тогава е минал и технически преглед. За новините на Нова, Цеца Алексова. Един странен инцидент в Русе. Състезател по културизъм буйства в центъра на града. Наложи се намесата на барети, за да бъде арестуван. Малко преди 15 часа 33-годишният мъж хвърлял знамената пред сградата на общината и се държал неадекватно. След това влязал в големия фонтан там. Два екипа на полицията не успяха да убедят мъжа да излезе от водата. Наложи се специалните сили да се намесят, но културистът успя да избяга. Точно под паметника на свободата баретите успяха да усмирят мъжа, като използваха електрошок. Той беше отведен в психиатрична клиника. Мина 24 май, но пак ще говорим за проблемите в образованието. Учители са готови за национален протест. Ако няма поне 20% скок на заплатите в сектора, това твърди последното проучване на Синдикат Образование сред над 4000 преподаватели. Те настояват увеличението да влезе в сила с задна дата от 1 януари. Ана Ангелова е с нас в студиото, за да ни каже още за това. Ани, слушаме те. Добър вечер. Проучването на синдиката сред гилдията на учителите е повече от категорично. 95% общо настояват в бюджета за тази година да има повече пари за заплати в перо образование. Като двама от трима всъщност са на мнение, че увеличението трябва да е с цели 30%. А в случай, че възнагражденията им не тръгнат нагоре, общо над 70% от българските учители биха се включили в стачка. Някои дори са готови да заложат на карта завършването на учениците, за да си гарантират достойно заплащане. Някъде около 1600 лева е средна брутна работна заплата, чиста на учителите. А младите учители все още започват с малко над 1200 лева, чисто трудово възнаграждение. С това заплащане трудно можем да задържим качествените учители. 56,2% от всички учители в България са готови на протести и по-скоро и на стачки, ако всъщност нямаме бюджет. Турция. Реджеп Тайип Ердоган е новият стар президент на страната. Той спечели балотажа с около 4% преднина пред кандидата на опозицията Кемал Кылычдароглу. Новината вече се отрази на финансовите пазари и турската лира продължи да се обезценява, но още за равносметката от изборите от нашите специални пратеници там, Михайла Карабельова и Сафлан Алкюрди. Михайла, слушаме ви.
Добър вечер. С подкрепата на 52% от гласоподавателите, Ердоган ще е 13-тият президент на Турция и ще управлява южната ни съседка през следващите 5 години. Въпреки огромната амбиция и големите заявки на опозицията, Кемал Кылычдароглу не успя да пребори 20-годишното управление на настоящият президент. Победата на Ердоган беше посрещната с шумни празненства. Той получи поздравления от редица държавни глави, сред които и българският президент Румен Радев. Големият въпрос обаче е какво следва сега. Според анализатори, Турция няма да види ново лице на Ердоган. Предположенията са, че политиката му ще продължи в същия дух. Не очакват и рязък завой по отношение на външната политика. Днес Турция следи с огромен интерес очаквания и предварително обявен разговор между Ердоган и американският президент Джо Байден, като очакванията са, че той ще е важен за бъдещото отношение на Турция към Запада. Как изглеждаше южната ни съседка след края на изборния ден и след обявяването на резултатите, разказваме сега. Победата на Ердоган беше отбелязана с бурни празненства в цяла Турция и отвъд нея. В Истанбул хиляди дойдоха пред партийната централа. След изгрев слънце обаче дойде и времето за равносметка. Поредният спечелен мандат на Ердоган не е изненада за Хасан Ватансевер. Държавният служител смята, че Турция ще продължи както до сега и не вярва, че новият стар президент ще успее да се справи с най-тежкия проблем за южната ни съседка – икономиката. Не може да се отрече, че и той прави добри неща, но в икономическо отношение той е много слаб. Не успя да направи нищо. Затова хората вече не го искат, защото тук са много бедни и много богати. Няма средна класа. Той изгуби всички големи градове в Турция. Мисля, че дори и да изкара целия си мандат, със сигурност ще му бъде последния. По-голямата част от турското общество иска ново правителство на Ердоган, сочи анализът на Джигдем Остун. И всъщност няма спор в това. Ердоган спечели, но заедно с него спечелиха национализма, националистическата риторика и политиката на идентичността. И смята, че най-вероятно почеркът в управлението на Турция ще остане същия. Той няма нужда да прави големи промени. Но проблемът с икономическата ситуация в южната ни съседка може да стане залог за продължителността на новия мандат на Ердоган, смята професор Юстун. Бях в избирателните секции вчера и видях симпатизанти на много различни политически партии. Говориха си едни с други. Темата на разговор между повечето беше икономиката и смятат, че точно там трябва да бъде фокусът сега. Ердоган едва ли ще прави резки ходове във външната политика на страната, казват още анализатори. Отново към нашата страна започна пролетният панаир на книгата. Той се провежда в парка пред Националния дворец на културата в София. Мотото тази година е „Чети и откривай“. Лилия Мустакова е на мястото, ще ни разкаже какво могат да намерят читателите тази година. Лили, здравей! Здравейте, наистина огромен избор. 14 000 книги от 140 издателства са тук на стъпките пред НДК, където виждате и зад мен всички 61 шатри. Читателите могат да се насладят на романи, научна фантастика, книги за самопомагане и на всичко, което на тях може да им е интересно цялата седмица до неделя включително. А в сряда специален гост тук ще бъде Георги Господинов. Малки и големи любители на книгите се стекоха пред НДК за откриването на пролетния панаир на книгата. Всеки от тях в търсене на новото любимо издание. Света се променя непрекъснато и човек да е в течение на нещата, трябва да чете. Романтични. Защо? Ми да ни е такова хубаво, весело, слънчево, като в книгите. Затова сме хора, да научим нови неща, да развием въображението си. Издателствата също са готови да посрещнат посетителите с интересни селекции. Определено хората им трябва малко хумор, нещо за разпускане. Отпечатъка, който става върху теб и върху въображението ти, книгата и как го развива, не може да го направи според мен нищо друго. Търся ти книги за самопомощ, понеже живеем в един много забързан живот. Хората може би търсят едно успокоение. Сред най-търсените книги се оказа „Време убежище“, творбата на Георги Господинов, която само преди дни спечели престижната международна награда „Букър“. „Букър“ си купих, който едва ли повече ще мога да си купя, което да това. Аз вярвам, че ще има, но 100 години един път се ражда такова нещо. Винаги, когато се излъчи лауреата, във всички европейски страни, в които той е издаван,
изведнъж се отваря дефицит. Но това до ден два ще бъде преодоляно. На официалното откриване, приветстван от детска вокална група Връбчетата, присъства и премиерът Гълъб Донев, който не пропусна да се пошегува с публиката. Гълъб се снима с Връбчетата. Е едно добро начало на история за деца. Но нямам крила като птиците. Крила ми дават книгите. За новините на Нова, Лилия Мустакова. Тази вечер президентът Румен Радев и съпругата му са домакини на традиционния абитуриенски бал за младежи в неравностойно положение. Събитието е част от благотворителната инициатива «Подкрепи една мечта». От резиденция Бояна включваме Юлия Наева, за да ни разкаже повече. Юлия. Добър вечер. Всеки момент очакваме президентът Румен Радев да влезе тук и да поздрави зрелостниците. Близо 100 абитуренти се включват в благотворителната инициатива тази година, а тези от тях, които на есен бъдат приети в университет или колеж, ще получат еднократна стипендия. Целта на събитието тази вечер е не само зрелостниците да получат една незабравима емоция, но и да получат също така напътствие относно своето професионално развитие. Тук в момента може да видите вице-президентът Илияна Йотова, премиерът Гълъб Донев, социалният, образователният министър, както и този на младежта и спорта. Очакваме всеки момент и церемонията да започне. Тенция Бояна, Юлия Наева. Сега по нова следва спорт и прогнозите за времето. След тях в интервюто в новините, политологът Стойчо Стойчев и банкерът Левон Хампарцумян за втория мандат, за изтеклите записи и възможен ли е редовен кабинет в това народно събрание. Останете с нас.